Здравейте, приятели! Тръгваме си от Гюреме и се отправяме към следващата точка от нашия план, а именно Памуккале. На практика тук приполовяваме нашия трип, нашето пътуване и тръгваме наобратно към България. Ще минем през някои интересни места, ще останем един ден на Еляк на морето и ще се преберем през Чанаккале, където ще видим троянския кон от филма Троя и така. Времето започва да става все по-топло, така че има надежда за плаж. Но това утре, т.е. други ден. Днес, както казах, тръгваме за Памуккале, но тъй като тръгваме доста късно, май ще останем да спим в Бейшехир. Гледай откъде е можело да мина. Добре де, както и да е. Малко да се изпъна. Атакуваме към коня. 200-230 км имаме до там и пътя си е типичният турски път, който свикнахме да гледаме първите 3 дни. Само направо, широко, няма никакви коли, което е добре, да поддържаме едно добро темпо. От коня до Бейшехир са още 100-110 км и това ще бъде за днес карането, защото сме изморени и няма днес да караме много. Няма да си даваме зор. Голето дава газ на Вистрома. 2 ТДМ, 1 Вистром. Формацията ни е топ. Да, с колето си взехме, той между другото се казва Георги, ама това е друга история. Да, взехме си с него по един круиз контрол от AliExpress. Една щипка, където се слага на газта. Между другото много удобно. На такива прави отсечки върши супер работа. AliExpress хала. Малко реклама ще видя, ако мога да сложа един линк отдолу в от клипа. И до Бейшехир е все така монотонно.
Между другото, наближаваме коня. Ще спрем коня. Изтървахме коня. Ще спрем да заредим малко гориво, да хапнем и продължаваме към Бей Шхир. С вас ще се видим на сутринта, като тръгваме оттам. Че лентата на фотоапарата на камерата ми свършва. Та така. Просто така, не да ги запирам. Аз говоря за тия. Мен това преценя лично дали ще изсъхна. Защото това не е най-таковата, останалите дрехи имаме от тях. Нали, не е проблем. Ще видим. Какво са дрехи? Нали, голе да ходим. Да. И то, извиняем, ако стигна се стане, няма опера. Освен ако не е нещо, което примерно тем чорапите са ми спрашили или нещо подобно. Значи няма да пия. Айде! А? Нещо като вчера в басейнчето пълни с мангали. Готови ли са? Готови сме. Може да се готова и да е бяло, защото имаше доста притичка някой да е бяло. Така, докъде стигнахме, след като обсъдихме прането, което между другото си е бая фактор след третия и четвъртия ден, защото дрехите като почнат да свършват и се чудиш кое да облечеш. В мирисените панталони, свитчери. Така, докъде стигнахме? Оставяме Оставяме Бей Шхир зад гърба си и продължаваме напред към една от най-големите заближителности в Турция, както сигурно се досещате. Вече 5 пъти го казах, Памуккале. Между другото, Бей Шхир се намира на едно от най-големите сладководни езера тук в Турция. Не успяхме да го видим. Мислихме с нощи да се разходим, но стана късно. Другата известна забележителност е джамията Ешреф Оглу. Дано правилно го казвам. Тя е една от най-добре запазените дървени джамии. Но и не я видяхме. Нямаше време. Днес ще караме по национала до град Испарта. Не знам как се произнася. То е нещо като нашия Казанлък. Една от най-големите розови долини е тук и логично произвеждащ основно розово масло и розова вода. По национала до него и оттам ще се качим на автобана до Памуккале. Айде, тук има някаква акция.
малко да... Опа! Може ли? Айде, мен ме спряха. Айде да го видим. Абито какво ще иска? Пак ли ще ни глобява? Çay içmeden nereye gidiyorsunuz? Моля? Çay içmeden nereye gidiyorsunuz? Йок чай! Не разбирам. Isparta. Изпарта! Изпарта! Devam. Гел! Това бъкшиш ли искаше? Какво искаше? Не разбрах. Тук гледката е много яка. Езерото отдясно, скалите отляво и много яки завои, ама много кофти сте нарязали асфалта тук, баш на завоите. Тук ли беше? Тук вляво. Опа. Май не е тук. Тая навигация бърка. Ще въртнем една почна обиколка. Те с коли си викат, толкова се върти кът муха без глава. Тук вече е олео.
Чай да спра да видя къде се забавиха. Тя мен ще ме омота навигацията, но то сигурно и те са омотали покрай мен. Ари, бе. Ето ги, бе. Идват. Добре, продължаваме напред. И нагоре. Тук 6% наклон. Почваме да катерим Олимп. Или там, която планина се води. Това Баир. И да, влизаме вече в Памуккале. Този епизод малко така по-натюрлиш го направихме. По-малко музика, по-малко факти. Факти ще има. Факти ще има след малко. Само да стигна до хотела и да приключим с карането. И бахти този монопод как тропа. Ще ми падне някъде камерата. Трябва да го фиксирам.
И така приключва нашия 4-ти епизод в Памуккале. Чакайте малко. Бекграунда забравих да сложа. Секунда. Памуккале, което в превод означава памучен замък, е известно със своите бели варовикови тераси, образувани от горещи минерални извори. Водата, богата на калций, се стича по склоновите и с времето оформя тези естествени басейни. На терасите се намират останките на древния град Хереаполис, място използвано още в античността като лечебен център. Днес Памуккале е част от световното наследство на ЮНЕСКО и е една от най-посещаваните забележителности в Турция. Тук приключва 4-тият епизод от нашето пътешествие. След дългият път Памуккале е логична спирка и добър момент да забавим темпото. В следващият епизод продължаваме към Егейско море, към Айвалък. По пътя ще спрем в Денизли, за да пробваме класическа шкембе чорба, а вечерта ще ни чакат бира и агнешко чеверме. Пътят продължава. Тук ако беше топло, можеше да се топне. Аз тева.